Здравейте от мен, Йордан Калянчев. Днес съм подготвил един по-подробен анализ на Форекс пазара, понеже мисля, че пазарите в момента се намират в много интересно състояние. И всъщност днес изобщо няма да говорим за менторската сметка. По нея, както миналия път ви споделих, не се очаква нищо да се случва, понеже за този месец имам загуба близка до 6%, което означава поне за мен, според моите правила, че трябва да огранича до минимум търговията, ако тя изцяло липсва, най-добре. Така че най-вероятно този месец ще приключа с баланс по сметката над 1400 долара, все още има над 4% печалба, но това, което се старая е просто в период на загуба да не насилвам нещата и за момента идеите, които сега ще ви споделя, търгувам по други сметки, не по тази сметка, по които всъщност нещата се развиват по коренно различен начин. И така, на дневна графика има по-голям смисъл да изпадаме в подробности и детайли. Тук много ми се искаше да направя едно такова броене А, Б, С, сега още едно А, Б, С и евро-долар да поскъпва, да ходи нагоре към 1,40. Но това, което мисля, че и предишен път съм ви казвал, ме притеснява много е ето тази част от графиката. Тук трябва да имаме импулс за варианта, който ви споделих преди малко. За простичен вариант, който бихме предпочели при други условия да се случи. Тук трябва да имаме импулс, за да може да имаме А, Б и С, която трябва да е в импулс. 5 вълни. А това просто няма как да се прегори. Тук основните корекции в това движение са 3. Имаме тук една корекция, тук една корекция и може би тук една по-малка. Така че както и да броим 1, 2, 3, 4, 5, не може. Тези вълни се застъпват. Първа цяла до тук, 2, 3, 4, 5 пак се застъпват. Още повече, че първа вълна е в тройка. И изобщо каквито и варианти човек да върти тук, тук просто има една корекция според мен. Което означава, най-вероятно, че тук имаме триъгълник. И то, тъй като тази корекция е по-посока на тренда, този триъгълник може би ще се окаже обръщащ. Ще видим, както ви казах, цени към 1.26 скоро време, с което ще приключи цялата тази корекция. Около 1.26 или 1.23, просто някъде в тази зона, трябва пък постепенно, това трябва да отнеме доста време, да приключи и тази Б вълна и след това вече да видим най-накрая движение към 1.40, 1.50 и така нататък. Разбира се, ако имах друга възможност, не бих избирал варианта за обръщащ триъгълник, понеже това е по-малко вероятното. Знаете, аз се опитвам винаги да търгувам най-вероятния сценарий. Не този, който е най-атрактивен, а този, който има най-голяма вероятност. Но как трябва да броим този триъгълник, ако е продължаващ? Ами нещо такова тогава. А, Б, още тук вижте каква огромна разлика има между А и Б вълна. А, Б, С, Д, Е и този триъгълник сега да е приключил и от тук директно да се изстрелваме към 1.40. Да, в крайна сметка и това е доста вероятно. Защото и другия вариант с обръщащия триъгълник има някои доста така притеснителни факти. Например, Д вълна е много рязка. Много малко време отнема. Това е типично пример за Б вълна, но не и за Д. Но както и да не изпадаме чак в такива подробности, от трейдерска гледна точка, важното е, че ако цената мине 34.20, този вариант, който съм разчертал в момента, отпада. Като съм сложил тази линия с червено да се вижда, защото днес на истината изобщо няма да се очи да това да стане. Тази линия да бъде премината. И в такъв случай, броението, което сега съм направил, става грешно. Така че едно от най-ключовите нива при евро-долар в краткосрочен план е 34.20. Ако все пак тази идея се окаже вярна, нека минем на по-малка графика. Ето вижте, тук отново съм дал доста така подробно какво се е случило преди това според мен. Тук имахме един ендинг, терминален импулс, който виждате за доста кратко време беше събран, спази се правилото. Това, което той предизвика е един зигзаг, според мен, може да се преброи добре. И така, след това, откакто Бернанке каза, че лихвените проценти може да забравим изобщо да мръднат от евро-долар, от рекордно ниските нива, които са, тук имаме едно движение възходящо,
А, Б, С би го прибрал за момента. Аз търсих преди това вариант за импулсно, начинът по който се развива евро-долар, пък и по-голяма картинка, която споделих с вас, ме така води до заключението, че тук трябва да се търси по-скоро корекция и има вероятност, макар и малка, трябва да се изключва, че тук може да се формира още един ендинг, защото виждате цената в момента цикли, така да се каже, има някаква пречка тя да има моментум силен, колкото, примерно, миналото движение. Дори без фундаментална анализ, съгласете се, че най-нормалното беше да видим много силно движение, рекордно, корекция и още едно поне наполовина на това, отново рязко. А напротив, ето наскоро направихме нов връх, вместо цената да ускори, тя отново се върна в зоната под 32. Цената му тук има нещо гнило в целия този сценарий, цената да избухне директно отново на дневна графика, да избухне директно от това ниво и да отиде към 1.40. Така че ако видим още един връх тук и рязък спад до 31.50 примерно, ще приемем, че този вариант, който разглеждам тук, е много, много вероятен. И така, в заключение към всичко това за евро-долар, за момента предпочитам да не търгувам. Ако цената се приближи до този връх, евентуално може да се взема някаква къса позиция, но не е препоръчителна. Просто тук нещата в много голяма степен са 50 на 50. На дневна графика видяхте, съм направил някакво броение, но то определено не ми харесва. Не е това, което бих търгувал съвсем спокойно, без някакви вредни емоции. Така че това беше за евро-долар. При паунд-долар също е много интересно. Ако трябва да почнем пак от месечна графика, тук, разбира се, по-накратко ще кажа нещата, те са доста по-ясни. Ами, имаме тук една пак така движение на страни, което очаквам да в определен период, в определен момент бъдещето да направи и цени под 1.35. Имаме, нека се случим към края, имаме все пак един импулс, първа, втора, трета, което беше финансовата криза и един триъгълник, който е всъщност поведението на цената след финансовата криза, който в някой момент би трябвало да приключи и да видим цени на 1.35. На седмична графика той се вижда по-добре. Тук има едно старо мое броене, което между другото все още не трябва да се изключва. Ще ви кажа след няколко минути кое е условието то да остане валидно, но все пак мисля, че трябва да се промени така. Д вълна може би приключва тук, а в момента ставаме свидетели на вълна Е. Ние ако сложим тренд линии, триъгълника вече не би трябвало да изглежда така, а по-скоро така, все още да се развива. И това, което очаквам, ще бъде най-вероятно да видим, е една Е вълна над 1.60 отново да отиде корективна по характер, след което вече цената много рязко да поевтинее и да стигнем до това ниво 1.35, което ви споменах. Какво е условието това да се случи? На дневна графика тук имаме така импулс тук, първа, втора, трета, ако това е варианта за триъгълника да е приключил. Аз казах, че по-скоро поне към варианта триъгълника да не е приключил, така че това бъде като един зигзаг. А, Б, С. Последната вълна С също е импулсивна от характер. Тази корекция не прави повече от 62%, така че може да я преброим като зигзаг. На 4 часа тук отново единеник, както при евро-долар, той се събра доста бързо и в момента имаме една корекция. Ето и това, на което изпълнявах, какво е условието триъгълника да е приключил или да не е приключил. Как ще го разберем? Цената все пак спря на 62%. Не трябва тя да отива над това ниво Фибоначи, не много над него, за да може да кажем, че този триъгълник е приключил и цената ще се изсипва към 1.35. Ако цената отиде над 62, примерно ако стигне до 1.55, вече може да кажем, че със сигурност, поне по теорията на гледни или няма как да очакваме триъгълника да е приключил и тук да имаме импулс, просто защото тази вълна ще направи твърде дълбока корекция. Това ще се разбере съвсем скоро, това, което аз очаквам, е това ниво да бъде преодоляно, но
20 минути след като правя този анализ, в момента е точно 10 часа и 10 минути. 20 минути след това има новини днес за паунда, за брутния вътрешен продукт. Така че, нищо чудно, и преди сме ставали свидетели на подобни неща, нищо чудно да видим сега един спад, примерно от 2 фигури, зависи от данните, ако те са силно негативни за паунда, това може да стане. И се окаже, че всъщност от тук започва отново едно много рязко движение по тренироване, точно като това да стане движение, корекция, движение. И в крайна сметка да се окаже, че тренировката е приключила. Така че обръщайте много, много сериозно внимание на това ниво, нека да го закръглим на 1,54. Дали то ще бъде преодоляно или не, с траен пробив имам предвид, защото от това зависи голямата картина. Тук поне имаме яснота какво трябва да се случи и какво не. Даже за по-смелите от вас може да се пробва една къса позиция с стоп около фигура и половина и таргет най-малко 5 фигури и половина. Това наистина има логика да се пробва. Аз не бих, но има логика да се пробва, при някои други стратегии е добре. Така, това беше и за паунда. Виждате, че сме намираме в много интересен момент, много ключов момент в пазара. При австралийския долар отново има нещо така интересно, което може да се търгува. Тук, понеже стигнахме до ключово ниво, до 0.90. Много хора запреказаха тук за корекция, включително и аз мислих, че такава е възможна в случая, една по-дълбока корекция на цялото движение от дневна графика. Все още не е изключено това да стане, но вероятността, след като тази 200 експоненциална средна задържа цената и видяхме рязко поевтиняване, вероятността тук да имаме А, Б, С и сега да видим ново дъно под 0.90 е по-скоро така нещо, което е по-вероятно да се случи. Тук имаме дори, може да се каже, импулс, който аз броя така. Първа, втора, трета цялата вълна тук, четвърта в момента се развива, трябва да приключи някъде в тази зона, нека да напусне и Фибоначи нивата. Трябва да приключим между 38 и 62% кръгло. След което да видим и нов спад, още едно дъно. Така че постепенно цената се насочи към 0.90 отново. Това може да се търгува, даже и аз по други сметки го търгувам. Все още тук държа късите си позиции. И е така един добър сценарий за игра по тренда. Обърнахме много голямо внимание на евро-долар и на паунд-долар. Тук исках просто да ви те спомена за тази идея, че тук предпочитам късите позиции, казах ви на какви нива с какъв таргет. Ще премина към следващата двойка, за да може все пак анализ да не става твърде подробен. Надявам се да е полезен за вас, но разбирате, че лекция от един час няма как да бъде така приета лесно от гледащото това видео. Затова минавам бързо към долар канадски. Тук имам две ключови нива, с червени линии отново така маркирани. 1.035 е нивото, до което очаквах цената да достигне, преди тя да докосне тази червена вертикална линия, преди да наруши правилото за време на този ендинг, потенциален. Цената се движи в тази посока, сравнително силно, но недостатъчно. Има съвсем малко време тя да достигне тази линия, която съм начертал като таргет на ендинга. Това почти няма как да се случи, спазвайки правилото за време. Така че тук съм си затворил позициите и по други сметки при долар канадски. А как определих това правило? Ами ето, ще добавя една форма. Ендинга започва от тук, свършва тук. Хващам тази форма, преместваме така и слагам вертикална червена линия, където това време става по-голямо от това време. Така че това е правилото. И накрая, паунд канадски. Една двойка, която ви казах, че следя внимателно поради тази прекрасна консолидация. Вече продължила повече от 3 години. Консолидация на страни в тесен рейндж, която е триъгълник, не прави по-високи върхове и по-ниски дъна. Така че това е триъгълник, може да изглежда като нещо друго, но ако проверите, наистина това е триъгълник. И наскоро имаше възможност да се вземат къс позиции срещу този върх, които ще бяха да бъдат успешни. Аз се изтървах и сега се оглеждам за друга.
Мислех дори да продавам на тези нива, но мисля, че все пак заради това, което случи с канадския, заради очакванията ми при паунда, тази двойка преди всичко е паунд канадски. Така че при очакване за 7 паунд и за слаб канадски се пада това, което очаквам при долар канадски, този курс да поскъпне. При тези мои очаквания, нищо чудно да се приближим още веднъж близо до тази зона, примерно корекция от 62, 76, дори близо до тези върхове, и това не е изключено, което ще даде добра възможност отново да се пробва къса позиция срещу тези нива. 1.64, ако не се лъжа, беше, да, 1.64 и малко над него. С идеята, че имаме тренд, корекция, платформа на консолидация и продължаване на тренда. Е наистина много, много атрактивна така позиция би се заформила от това, въпреки че двойката е по-непопулярна. А и тук един вариант беше да проведем импулс, първа, втора, трета, четвърта, пета, но както се развиха нещата, не е изключено дори да броим такъв сценарий. Тук да има един обръщащ триъгълник. Хикс, А, Б, С, Д, Е. И просто да слага край на една корекция. А, Б, С, обръщащ триъгълник. Сега отново да отидем тук. Така че реших да не продавам на тези нива. Само по някои други сметки съм взел съвсем малки позиции, които мисля да утроя, ако стигнем до нива над 1.60, поне там. Добре. Спреди съм самия край, просто полите едно око и на долариена, понеже и тук има един така добър триъгълник. А, Б, С, сега се развива може би вълна Д, който най-вероятно ще бъде пробит по посока на тренда, като не е изключено дори да слага край на тази корекция. Така че вижте просто колко много двойки имат да бъдат сведени, колко много фигури се заформят, при които е ясно какви са ключовите нива. Наистина има много възможности. Може би повечето от тях ще станат търговаеми, така да кажа. Точно когато дойде следващия месец, когато аз ще имам право и малко по-сериозно да търгувам по тази сметка. Пожелавам ви да успеете да се възползвате от тези движения, които аз споделих с вас, че очаквам било то добри за биковите или за мечките. Още веднъж пожелавам ви успех. Очаквайте нови анализи следващата седмица, когато имаме някакво развитие по това, което говорих до сега. Довиждане и до скоро!